Здравейте. Ана. Добре ли си? Да. Просто тази песен винаги ми въздейства. Предполагам, че не е лесно да си спомниш след толкова време. Да. Непрекъснато ме връхлитат нови спомени. И се питам дали постъпих добре, като се върнах. Защо? Какво те притеснява? Трябва да ти разкажа всичко. Имам предостатъчно време. Всичко е много сложно. Не знам дали направих добре, като се върнах. Сигурен съм, че си на прав път. Вярвай в себе си. Не си сама. Липсваше ми твоето свирене. Много си добра. Надявам се и бъдещите ми ученици да мислят така. Виж, направих си рекламни листовки. Искаш ли да ми помогнеш с раздаването? Разбира се. Ще помоля и Дейзи, и Педро да се включат. И ще оставим и няколко тук, в пансиона. Страхотно. Разлепих малко наоколо, но все още никой не се е обадил. Спокойно. Ти току-що пристигна. Да, знам, но... Какво? Неудобно ми е, че съм в тежест. Напротив. Но аз живея тук. Това притеснява ли те? Разбира се. Имам изненада за теб. Каква? Вече имаш ученик. И кой е той? Наистина ли искаш да взимаш уроци, Тиаго? И още как? Най-добрата пианистка в света стои пред мен. Това е знак, че трябва да го направя. Нали? Добре, тогава много се радвам. Е, кога започваме? Всъщност съм съвсем обективна. Тази преградка беше епична. Колко мило. Видя ли? Иди си като мен. А ти виждаш ли се с някого? Не, сама със себе си. А, значи си почиваш между две връзки. Не, нищо подобно. Но си и била влюбена, нали? Преди време. О, разкажи ми, какъв беше? Красив? Беше ли музикант? Защо скъсахте? Доста въпроси. Не мислиш ли, Дейзи? Темата е деликатна. Благодаря. Е, как мина? Много добре, Тиаго. Това момче е много чувствително. Но случи се нещо странно. Той ми каза нещо, което описва съвсем точно как се чувствах, когато слушах Бия да пее. Че изпълва всичко със светлина. Сигурно ужасно ти липсва. О, да. Тя, както и родителите ми. Бия ме боготвореше, а аз... Какво ли си мисли сега за мен? Ей, не може да се обвиняваш за това. Било е нещастен случай. Но аз карах колата. Аз съм отговорна за тази катастрофа, Тиаго. Не мога да понеса мисълта за болката, която причиних на всички. Чуй. Ученикът ти е много слаб. Не, няма слаби ученици. А има нетърпеливи учители. Извинявай. Не, не, не е там проблемът. С мен си безкрайно търпелива. Да опитаме друго. Нека да изсвирим част от песента на Дейзи. С удоволствие. Хайде. Хайде.